Мой гост е Божидар Божанов, министър на електронното управление. Добър вечер. Много ми е приятно да ви приветствам в качеството си на министър. Толкова пъти сте гостувал в деня като IT експерт. Толкова пъти сме говорили за несъществуващо в България електронно управление. Въпреки, че по времето на ГЕРБ бяха профукани, мога да кажа, 2 милиарда лева, въпреки отклоненото предложение на Естония безплатно да бъде дадено техния софтуер за електронното управление. Сега, какво всъщност направихте? Как в този смартфон, кога ще има това приложение, което какво точно ще може да направи? Обяснете бабешката, много ви моля. Обявихме на обществено обсъждане техническата спецификация на бъдещото приложение за електронна идентификация. Тоест, на този етап събираме експертни мнения за това как най-добре то да се случи, дали ние сме избрали най-добрия път или има неща, които сме пропуснали. Вече получаваме доста конструктивни коментари, за което благодаря на общността. Тоест, вие питате вашите колеги, IT-експертите, какво трябва да представлява това приложение? Ние сме заложили доста ясно какво трябва да представлява, но го подлагаме на обсъждане. Дали ние имаме правилното мнение или нещо сме пропуснали. Така че това сме направили в момента. А какво ще представлява приложението? Електронната идентификация е начина да докажем кои сме в електронна среда. Еквивалента на да си покажем личната карта. Когато отидем на гише, ни кажат, дайте сега личната карта, за да може да се заявите услугата. Само че в електронна среда личната карта не може да се извадим пред монитора. Можем, но нали, малко така комично. Затова трябва по друг начин. И много банки вече са въвели някаква форма на мобилно приложение, с което да потвърждавате транзакции. Аналогично, тук пред държавните институции ще можем да показваме кои сме. Министър Божанов, обяснете. Аз влизам, примерно, в Google Play или, да кажем, в сайта на вашето министерство и изтеглям с смартфон това приложение. Какво ме пита то? Кой си ти? Как удостоверявам, че съм аз? Първоначалната регистрация може да стане по няколко начина. Чрез съществуващо средство, което използват различни администрации. Примерно, ако имате ПИК на НАП, ще може да си получите срещу ПИК на НАП електронна идентификация. Така. Ако имате квалифициран електронен подпис, също. Ако имате международен паспорт, в него има чип, който ние можем да използваме да ви разпознаем. И така нататък. Изредени са още няколко варианта. Тоест, ако ги имам тези три варианта, в изтегленото приложение въвежда моя ПИК и така нататък. Тези съществуващи електронния подпис, който е много сложен. Въпросът е, ако го нямам, какво правят хората, които ги нямат, защото колко души в България общо взето? Имате ли данни? Комбинация от ПИК на НАП, ПИК на НОИ, квалифициран електронен подпис, международен паспорт, имат голям кръг от хора. Добавяме и варианта все пак с снимане на лична карта. Лична карта всеки има. Сега, това там е придружено с допълнителни въпроси за установяване на самоличност, с откриване на... Слагаме си телефона така и той ни разпознава, т.е. прави ни снимка на лицето. Като селфи. Да, и я сравнява с снимката в МВР. Проверява дали сме поставили пред него просто снимка на лице, т.е. опитвайки да фалшифицираме, или всъщност има активно лице, което извършва някакви действия. Мига, отваря уста и така нататък. Така че нивото на сигурност ще е достатъчно високо, но дори с лична карта и няколко допълнителни въпроса и действия също ще можем да получим. Това е много важно. Как го измислихте? Това ваша идея или съществува? Не измисляме топлата вода, събираме добри практики от различни държави. Прегледали сме практиките в Естония, в Холандия, в Дания, в Чехия, в Австрия, както и различни така, частни технологии. И снимайки личната си карта, удостоверявам, че това съм аз. Приложението става активно и... И оттам нататък всички услуги, които бъдат интегрирани, а това пилотно в рамките на този проект ще бъдат на НАП, на НОИ, на МВР, на доста общински, които се предоставят през Националния портал за електронни услуги, Агенция по вписванията, кадастър, всички тези неща ще можем да влизаме в системата, натискайки един бутон само, т.е. влизаме в дадена услуга, примерно МВР. Казвам, искам да си заявя лична карта или смяна на шофьорска книжка. Те казват, добре, идентифицирай се, ти одобряваш с натискане на дали на палец, дали на пин-код, всеки ще прецени какво е предпочита. И вече си вътре, попълваш си заявлението, кажеш, окей, подпиши, т.е. подай заявлението, още едно потвърждение за подаване на заявлението и готово. Само нещо да уточня, като казвате попълване, това ще може да става само чрез смартфона? Не.
И заявяването на услуга може да стане както през настолен компютър или лаптоп, така и през смартфона. Няма значение откъде. Но те ще бъдат идентификацията, която ще бъде на смартфона. Как ще се прехвърля на лаптопа или на стационарния лаптоп? Ще се прехвърли, няма да влизам в техническите детайли как. Единият вариант е с QR-код да сканираме от екрана, което ще осъществи комуникация визуална, което между другото от гледна точка на сигурност е много добро, тъй като това е комуникация извън интернет канал. Тя е визуална. Има и други опции, но да... И така, и попълваме, примерно, искането за нова шофьорска книжка в системата на МВР и чакаме да бъде изпълнена тази услуга. Да, например. И после си получаваме книжката или в избрано от нас районно, или ако нормативната уредба към онзи момент го позволява, може евентуално по почтата, тъй като условието е ние да сме били разпознати от администрацията, че наистина сме ние. Тоест или при заявяване, или при получаване, но тъй като при заявяване сме показали кои сме електронно, то ще може да я получим най-вероятно и по почтата. Дайте още един пример, освен примерно това за подмяната на шофьорската книжка, от административните услуги. Какво би могло да бъде направено? Смяна на настоящ адрес, смяна на постоянен адрес, подаване на данъчна декларация, подаване на всички възможни декларации към НОИ, подаване на заявление за еднократна помощ при раждане на дете, за социални помощи и така нататък. Тоест, кръга от възможни услуги е на практика... Акта за раждане на бебето? Акта за раждане на бебето, смятам, че той трябва да бъде излишен в повечето случаи. Аз днес взех този на моето бебе, но всъщност... Да е живо и здраво. Но то вече е почти на 4 месеца. Не ми е трябвало до сега. Първият път, когато ми трябваше, беше да знам ЕГН-то му. Но ЕГН-то го научих електронно през правене на автоматизирана справка за деца. Така че, когато имаме достъп до тези данни за нас, нашите роднини електронно, чрез, например, това приложение, в почти всички случаи няма да ни трябва изобщо да показваме някъде този акт за раждане. В конкретния случай трябва за международен паспорт, така че... Много кратки отговори. Кога очаквате, че ще бъде оперативно това приложение за смартфоните? Плановете са към края на лятото. Да има работещо нещо, което да сме внедрили в някои от тези... Няма да има проблем от масово, от търсене на това приложение? Не. Да блокира. Втори въпрос. Имате ли идея какъв процент от административните услуги ще бъде достъпна с приложението? То въпросът не е какъв процент от услугите, а какъв процент от най-често предоставените услуги. Защото има услуги, които се предоставят 1000 пъти и услуги, които се предоставят 10 пъти. Ние няма смисъл да електронизираме тези, които се предоставят 10 пъти. Това не постига ефект. Най-често използваните, на практика всички ще бъдат по този начин. И това ще бъде възможно след есента? Да. Кажете ми, как се чувствате като министър? Защото трябва да кажа, че вие имате административен опит, знаете какво става в администрацията, защото бяхте съветник на бившата министърка на вътрешните работи Румяна Бъчварова, така че знаете отвътре как са нещата. Как ще базата данни на различните администрации, които сега са си едни феодални владения? Едното министерство си е при него, една от община в Созопол е друга. Как това нещо ще се обедини, след като беше отказано любезното предложение на Естония? То няма нужда да се обединява чисто физически. Трябва просто да започне да си говори помежду си. И как ще стане това? Технически това е лесно. Има инструментите и към момента. Въпросът е организационно и нормативно. И когато не се спазва закона за електронното управление, който предвижда тези връзки, да има кой политически да води процеса, кой? Да обяснява министъра на електронното управление, този член на Министерския съвет. А може ли да бъде отказано това? Или вече чрез това приложение ще бъде направен байпас, така че хората няма да имат нужда да се виждат с любезните чиновнички? Те няма да има нужда да се виждат, но в някои услуги все пак ще трябва да има намеса на служител. Той ще бъде отзад да. Екрана. Но дори в тези случаи справките между системите ще бъдат автоматизирани, а няма да трябва ние да предоставяме удостоверение за едно или друго нещо. Утре с едно изречение пътувате за Гърция. Какво ще говорите там с колегите си? Да, ще има среща и с съответния колега, министър на електронното управление. Ще обсъждаме обмяна на опит, добри практики, те как се справят с тези проблеми. Те по-напред ли са?
Ми в някои отношения да, в някои не непременно. Точно това и ще установим в коя част всъщност те са се справили по-добре, за да вземем добрата практика. Както сме го направили от Естония, Холандия, Чехия, да съберем най-доброто, което работи и да избягваме пък проблеми, които те са се сблъсквали.